2셋 이 돼지고진이 이루어지. 케나는 325살 5년에 태어났고 에노그 언제 태어났냐면 622년에 태어났어요. 622년. 622 години се роди. 노아는 Ной 1056년. 1056 години се роди. 아담으로부터 노아까지가 곧 아담이 노이. 1000년. И до 1000 години. 그리고 노아로부터 От Ной до 아브람까지가 Авраам 또 1000년이에요. и 1000 година. 아브람이 태어난 날짜가 От Авраам кога роди? 2123년이에요. 2123 години. 그래서 아담부터 아브람까지는 2000년이에요. 2000년. 2000년. 10세대. 10세대 2000년이에요. 10 pokolonii. 그리고 아담부터 От Адам 예수님까지가 또 이수스 2000년이에요. 2000 години. 그래서 구약을 И за 4000년이라 това 그렇게 Старият завет казва 4000 години. 이해가 쉽죠? Разбирате, да? 자, 보겠어요. 자, 수명이 짧아지면서 결혼을 일찍 하게 되고 자녀도 일찍 낳게 되었어요. И за това хората се женят и раждат деца по-рано. 홍수 전에는 결혼을 100살 정도에 했고 자녀도 그때부터 낳았죠. Преди потопа се женят на около 100 години и тогава започват да раждат. 이제 홍수 후에는 수명이 짧아지면서 결혼도 빨라지고 자식도 След потопа живота се скъсява и хората се женят и раждат деца по-рано възраст. 저희 아버지 시대만 по-ранна 해도 възраст. 아버지 시대만 해도 대부분 10대 후반에 결혼을 했어요. По времето на баща ми повечето хора са се женили преди да навършат 20. 왜냐하면 수명이 길어야 60년이고 그 전에 다 죽었습니다. Защото най-много продължителността на живота им е 60 години, а всички са починали преди това. 그리고 기본 자식을 10명씩 낳았습니다. И така са имали по 10 деца. 지금도 뭐 아프리카, 아랍 같은 나라인데 20살 정도 되면 다 Сега в арабските страни и в Африка се женят преди 20-та година. 왜냐하면 기후와 음식을 해서 수명이 60살도 살기가 힘이 들어요. Защото заради храната и климата не живеят повече от 60 години. 주로 이제 선진국들은 20대 후반에서나 결혼을 하려고 합니다. Напредналите държави хората смятат да се женят между 25 и 30. 왜냐하면 환경이 좋아지고 잘 먹고 하니까 수명이 좀 연장이 Животът 있어요. им се удължават, защото живеят по добра среда и се хранят добре. 자, 이제 뼈클라바 포르비스죠. Нека заедно 3-4. Това е книгата на родословието на Авраам. В деня, когато Бог сътвори човека, той го направи по Божие подобие, създаде ги мъжки и женски пол, благослови ги и ги нарече човек в деня, когато бяха създадени. 처음부터 인간은 하나님부터 복받은 존재로 창조되었어요. Отначало човекът беше сътворен по благословен от Бог. 그래서 사람이란 사실 하나님께서 복을 쏟아붓는 그릇입니다. Всъщност човекът беше съд, по който Бог да излива благословението. 전능하신 하나님께서 사랑하셔서 복 주고 싶어서 사람을 만드셨다는 거예요. Всемогъщият Бог създава човека, защото обича и иска да благославя. 그런데 사람이 되어서 복을 못 받는 것이 기적이라는 Но 거예요. цялото чудо е ако човекът не получава благословение. 사람이 얼마나 잘못 살았으면 하나님이 복을 주신데도 못 받는다는 거예요. Хората са живеели толкова погрешно, че не могат да получат благословение, въпреки че Бог ги дава. 하나님은 억지로 뭐 복을 막 밀어주지는 않습니다. Бог не ни налага благословение. 그러나 돌아서기만 하면 언제든지 다시 복을 주시는 Но 거예요. щом само се обърнем към Него, Той е готово отново да ги излее върху нас. 아멘. 오늘 그 복을 향해서 한 걸음만 더 돌아서
보면 됩니다. Направим днес една малка крачка към това благословение. 우리가 농사를 지어보면 하나를 심어 최소 30배를 거두게 돼 있어요. Ако обработаме земя, посадим едно, а излиза реколта поне 30 пъти. 어떤 곡식인지 심으면 30배가 아니라 최소 100배를 거두게 돼 있어요. Някои зранени културни дават не 30, а 100 пъти повече реколта. 그래서 성경에서는 100배, 60배, 30배라고 했어요. А Библията пише, че Бог дава 100 крано, 60 крано или 30 крано. 은행에 돈을 맡겨보세요. 기껏해야 이자가 2%. Ако оставите парите си в банка, ще получите най-много от 4 до 5%. 이자를 뭐 30배 불려서 주는 은행이 있습니까? Има ли банка, 없어요. която да дава 30% лихва? Няма. 그런데 하나님께서 우리가 땅을 갈고 심으면 최소 30배. Но Бог прави така, че ако ние орем и сеем, да имаме минимум 30% леколта. 내가 어릴 때 우리 어머니가 농사를 지으면서 늘 하는 소리가 있는데 Като бях малък и майка ми върши се земеделска работа, все повтаря се. 하늘이 이렇게 도와줘도 못 사는 것도 기적이다. Небето дава толкова много. Чудно е да живееш недоимък. 그러니까 잘 사는 기적이 아니라 못 사는 것이 기적이라는 Казва 거예요. се, че е чудо не да си богат, а да си беден. 하나님은 우리가 작은 순정 하나를 심어도 30배, 60배, 100배로 Бог възнаграждава дори едно малко семе на послушание с плод 30 и 60 и 100 пъти повече. 그러면 지금 내가 싣고 있는 것이 무엇입니까? Какво семе сея аз днес? 작은 친절, 작은 헌신, 작은 기도라도 하나님은 결코 잊지 않으십니다. Дори малка добрина, малка жертва или кратка молитва, Бог никога не ги забравя. 오늘 심는 씨앗이 내일의 기적이. Семената, които посеем днес, става чудесата на утрешния ден. 아멘. 아멘. 그리고 전 세계에서 보면 하나님을 안 섬기는 나라의 특징이 И 있어요. ако погледнем целия свят, има една особеност при страните, които не служат на Бога. 아무리 조건이 좋아도 못 살거나 불행하게 살아간다는 거예요. Колкото и добри условия да имат, те живеят бедно или 그래서 нещастно. 그리고 천연 자원이 엄청나게 많아도 가난해서 벗어나지를 못해요. Колкото и природни богатства да притежават, не могат да се измъкнат от бедността. 그래서 사람이 조금 부자가 되는 것은 열심히 노력하면 가능해요. Човек може да забогатее, стига само да се потруди. 그러나 큰 부자가 되려면 하나님부터 복을 받아야 합니다. Но ако искаш да си много богат, е възможно само ако получиш Божието благословение. 그래서 우리는 복 받게끔 바르게 그렇게 살아야. Затова трябва да живеем правилно, така че да получим Божието благословение. 아멘. 우리가 하나님 말씀 잘 배워야 그런 복을 받으며 살 수 있습니다. Трябва добре да изучаваме Божието Слово, за да живеем, получавайки такива благословения. 아멘. Амен. 들으시죠? 들으. Адам живя 130 години и роди син по свое подобие, по своя образ и ги нарече син. А колкото роди син, дните на Адам станаха 800 години и роди синове и дъщери. 아담이 한 것은 아무것도 없고 오직 자식만 나왔어요. Адам не извърши нищо, само ражда се деца. 표를 보면은 자, Да, погледнете картина. 최고의 기업, 위대한 기업이 뭐냐면 사람을 낳는 것인데. Какво голямо 두 번째 바라보. дици? 그래서 최고의 위대한 기업이 사람을. Най-великата дейност е раждането на деца. 그래서 여기 보면은 아담이 800년을 살면서 Затова Адам през своя живот от 800 години ражда се деца. 최소한 잡아도 아담이 자식을 200명을 낳았어요. Най-вероятно Адам е имал минимум 200 деца. 자, 그다음 18절 한번 보도록 하겠습니다. Погледнем 18 стих.
5 глава. 3, 4. Яред живя 162 години и роди Енох. И откакто роди Енох, Яред живя 800 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Яред станаха 962 години и умря. 에녹은 자, 그다음 에녹은 Енох 65세의 아주 젊은 나이에 무두셀라를 낳았는데요. Енох ражда Матусал на крехката възраст от 65 години. 빨리 낳은 거죠. 너무 빨리 낳았어요. 그 당시에는 65세면 아주 젊은 사람이 낳은 거예요. Ако по него време си родил дете на 65 години, си бил твърде млад. 그래서 아직 65세가 안 된 사람은 얼마나 지방이 있어요. Затова за човек, който още не е навършил 65 години, има надежда. 할렐루야. Алелуя. 포기하면 안 됩니다. Да не се отказваме. 할렐루야. 자, 더바이세 뻗어보시죠. 그래. Енох живя 65 години и роди Матусал. И откакто роди Матусал, Енох ходи по Бога 30 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Енох станаха 365 години. И Енох ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Амин. 아멘. 자, 여기 에녹을 보세요. Енох, погледнете Енох. 에녹은 살다가 하늘 올라가 버렸어요. Енох 그래서 Енох 짧아요. живя и Бог взе. 짧아. 자, 다른 사람은 그냥 살다가 죽었는데 에녹은 하나님과 동행하는 삶을 А 살았어요. за другите хора се казва, че просто са умрели. Но за Енох се казва, че ходи се с Бога. 그는 죽음을 보지 않고 하늘나라로 들려 Енох не 올라가 видя 버렸어요. смърт, а се изкачи на небето. 그래서 에녹은 65세에 무두셀라를 낳은 후부터 하나님과 След като ражда Матусал на 65 години, Енох ходи с Бог. 도대체 어떤 일이 있었기에 그런 삶의 변화가 Какво 있었을까요? точно се е случило, за да има такава промяна в живота си? 유다 14죠. 그래. За тях пророкува и Енох, седемия от Адам, като каза: Ето, Господ иде с хилядите си свети да извърши съд на всички и да обяви за синовете всички безбожници и всичките безбожни дела, които са извършили безбожие, за всички жестоки думи, които безбожните грешници са говорили против него. 자, 에녹이 예언을 했는데 내용은 하나님의 심판을 예언했다는 거예요. Казва се, че Енох пророкува се, говори се за Божия съд. 주께서 수많은 거룩한 자와 함께 임하시는데 사람들을 심판하기 위해서 임하신다는 거예요. Бог е с хиляди си светите, за да накаже хората. 그러므로 에녹이 무드셀을 낳았을 때 이 하나님의 계시를 받았다는 거예요. Следователно, когато Енох ражда Матусал, получава откровение от Бог. 뭐 창세기에는 기록이 없는데 신약에서 유다가 에녹이 받은 예언의 심판의 예언을 받았다는 В Стария 거예요. завет Битие не е записано, но в Новия завет Юда казва, че Енох е получил откровение за съд. 그래서 에녹은 무드셀을 낳은 후부터 계속 하나님의 심판을 생각하면서 살았다는 거예요. Следователно, раждането на Матусал, Енох живее непрекъснато с мисъл за Божия съд. 이것이 바로 하나님과 동행하는 삶의 모습이라는 것입니다. Това е образа на човек, който непрестанно ходи с Бог. 에녹의 삶은 주님의 재림을 기다리며 살아가는 우리 크리스찬들의 모델이라. Животът на Енох е модел на християните, живот в очакване на идването на Христос. 예수님은 인류 역사 종말의 날에 심판하기 위해서 재림하실 것입니다. Исус ще дойде в последните дни от
човешката история като съдник. 그때 하나님과 동행한 사람은 죽음을 보지 않고 하늘나라로 들려 올라간다는 거예요. Тогава тези, които са вървели с Бог, няма да видят смърт, а ще отидат в рая. 여기서 중요한 것은 важното тук 에녹이 특별해서 하나님과 동행시 아니에요. не е, че Енох ходеше с Бога, защото беше специален. 그가 하나님과 동행하기로 결단했기 때문에 특별한 사람이 된 Той 거예요. стана специален, защото реши да ходи с Бога. 우리도 오늘 하루의 선택이 내 인생의 방향을 결정하는 것입니다. И нашия избор днес определя посоката на живота ни. 하나님과 동행하는 삶은 무슨 거창한 것이 아니라 Животът в общение с Бога не е нещо грандиозно. 오늘도 하나님을 생각하며 사는 작은 선택부터 시작이에요. Днешния ден започва с малък избор да живеем с мисъл за Бога. 아멘. Амин. 드바시의 베스트 четири. Матусал живя 187 години и роди Рамек. И откакто роди Рамек, Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Матусал станаха 969 години и умря. 무드살라의 이름의 뜻은 하살 끝에 심판이 있다. Значението на името Матусал е съдът е на върха на стрела. 이제 나, 무드셀라가 가장 오래 산 사람이죠. 무드살 969세. умира на 969 години. 자, 세상에 심판이 있을 것을 하나님이 예언했다는 С него 거예요. Бог пророкува, че след смъртта му ще има съд над света. 자, 연대 계산을 해보면 무드셀라가 죽던 해에 홍수가 시작됩니다. Ако се пресметнат годините, се вижда, че потопът настъпва в годината, когато Матусал умира. 무드셀라가 187세에 라멕을 낳았고 Матусал ражда Рамек на 187. 그리고 라멕이 182세에 노아를 낳았어요. Рамек ражда Ной на 182. 그리고 노아의 나이 600세에 홍수가 И 났어요. потопът започва, когато Ной е на 600 години. 무드셀라가 969세에 죽자 심판의 홍수가 И 시작됩니다. така, когато Матусал умира на 969, започва потопът на Ной. 이해가 되죠? Разбирате, да? 하나님은 심판을 미루고 또 미루시는 차비. Бог е Бог на милостта, Той отлага своето наказание. 무드셀라가 969년을 살았다는 것은 Фактът, че Матусал живя 969 години, означава, 969년 동안 기다리셨다는 че 뜻이에요. Бог го чакаше 969 години. 지금도 하나님은 우리가 돌아오기를 기다리고 И 계십니다. днес Бог продължава да чака да се върнем при Него. 나는 너를 포기하지 않았다고 Той ни 말씀하셨습니다. казва, аз не съм се отказал от теб. 아멘. Амин. 위째 스즈미 글라바 아디나스티어 노아 60세 3 Заедно. 600-та година от живота на Ной, във втория месец на 17-тия ден от месеца. 자, 정확하게 무두셀라가 죽던 해에 홍수가 시작됩니다. Можем да разберем, че потопът започва точно в годината на смъртта на Матусал. 이처럼 성경의 예언은 1.1억도 틀림없이 이루어집니다. Пророчествата в Библията се изпълнява напълно точно. 그러므로 세상 심판과 그리스도의 재림도 반드시 이루어집니다. Съдът на света и Христовото присъствие обязателно ще се изпълнят. 아멘. Амин. 그래서 우리는 이것을 믿고 매 순간 바르게 신앙생활을 Затова 해야 трябва да 합니다. вярваме в това и всеки миг да живеем правилен живот на вяра. 아멘. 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 Амин. 세상 따라가지 말고 Да не следваме света, 사람 따라가지 да не 말고 следваме човек, 아멘. 또 내 감정에 끌려다니면 да 안 돼. не следваме емоцията си.
항상 진리의 말씀 위에 Следваме 딱 서 있어야 합니다. за истината. 아멘. 남 지옥 가는 거 같이 지옥 가질 필요 없어요. Който отиват ада, не трябва да следваме. 할렐루야. Просто евангелизираме да Тресе втори. спец глава 32. А noi Три. a noi bezena 500 години и noi роди син Хам и Яфет. 여기 있는 사람들 중에 노아는 자 다음 보세요. Картината. 자 노아 보세요. 노아. Ной. Погледнете Ной. 노아가 Ной. 1056년에 태어났고 1056 години роди. Роди. 1056. се родил в тази година. Роди. Той роди. Родил се. Родил се. Да. Да. Родил се. Благодаря. 자, 1056년에 태어났는데 Той се родил 1056 години. 언제 죽었냐면은 Кога умре? 2006년에 2006. 그러면 아브라함이 언제 태어났어요? Авраам кога се родил? 1948년. 1948. 그러니까 아브라함이 태어날 때 이미 그때도 노아가 있었다는 거예요. 노아가. Когато Авраам се родил, но Ноа жив. още жив беше. 이해가 되죠? Разбирате, да? Да. 그 노아가 얼마나 오래 산 사람인가를 알 수 Ноа 있는 колко 거예요. дълго живееше. Ной. 노아가 가장 늦게 이제 아이를 낳는데 500세에 아들을 낳았다는 거예요. 500세에. Сред хората тук Ной е имал деца в най-късна възраст. 살기는 950세까지 살았던 분이 겨우 아들 셋밖에 못 낳았어요. Той живее до 950 години, но има само 3 сина. 근데 내가 생각할 때 노아가 정말 하나님의 은혜를 받은 것 같아요. Но аз мисля, че Ной наистина е бил благословен от Бог. 이제 곧 홍수 심판이 시작되면 다 죽게 되어 있습니다. Когато започне потопния съд, всички ще загинат. 만약 노아가 자식을 한 200명을 낳았다고 생각해 보세요. Да речем, че Ной е имал 200 деца, 그 중에 착하고 믿음이 좋은 아이도 있을 것이고 може 반대로 част 문제가 от 있을 тях 것이고. ще са послушани и ще имат вяра, но ще има и проблемни деца. 그러면 홍수 심판 때 자식들 죽어가는 모습을 어떻게 보겠어요? Тогава как Ной би гледал умирането на децата си при потопа? 그래서 하나님이 노아에게 은혜를 주신 거예요. За това си мисля, че Бог е проявил благодат към Ной. 할렐루야. Само давали 3 деца. 남들 자식 많이 낳았다고 부러워하지 않았다는 거야. Той не завидвали други има много деца. 자, 이제 세스클라바 뿌려보시죠. 드레. Като започнаха хората да се умножават по лицето на земята и им се раждаха дъщери, Божиите синове, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, вземаха си жени от всички, които избираха. 자, 옛날이나 지금이나 역시 딸들은 아름답고 여성들도 아름답습니다. Както преди, така и сега дъщерите и жените са красиви. 할렐루야. 사실 모든 동물들은 수컷들이 아름답지 암컷은 형편없어요. Всъщност при животните мъжките са красиви, а женските са невъзрачни. 반면에 사람은 여성들이 아름답게 지음을 받았다. Но обратно, при хората жените са създадени красиви. 창세기 4장에 보면 라멕이 힘이 좀 있다고 여자 2명을 취해서 아내로 В 삼았어요. Битие 4 глава се казва, че Ламек има сила и си избира 2 жени. 그러자 그 후손들이 부모의 그 못된 짓만 배워서 금방 따라합니다. Неговите потомци се учат от лошите постъпки и ги следват.
그 딸들의 아름다움을 보고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내로 삼았다는 Като 거예요. вижда красотата на дъщерите, си вземат за жени всички красиви момичета. 그러면 여기 하나님의 아들들은 누구이고 사람의 딸들은 Така, 누구일까요? кой тук са Божиите синове и кой са човешките дъщери? 어떤 신학자들은 하나님의 아들들은 천사들이라고 Някои 해요. теолози казва, че Божиите синове са били ангели. 그러나 무슨 천사가 여자와 결혼을 합니까? Но как може ангел да се ожени за жена? 천사는 영적 존재이지 성을 가진 육체가 아니라는 거예요. Ангелът е духовно същество, а не тяло с пол. 여기 하나님의 아들들은 그냥 남자이고 사람의 딸들은 그냥 Тук 여자예요. Божиите синове са просто мъже, а човешките дъщери са момичета. 그래서 남자나 여자나 다 셋의 후손들. И жените и мъжете са били потомци на Сет. 근데 문제는 힘 있는 남자들이 마음에 드는 모든 여자로 아내로 삼았다는 Но 거예요. проблемът е, че силните мъже са си вземали за съпруга всяка жена, която им хареса. 힘을 가진 라멕이 여자 둘을 아내로 삼았는데 Ламеса, който имаше сила, взе две жени за свои съпруги. 이것을 보고 힘 있는 남자들이 더 많은 여자들을 아내로 И 삼았다. виждайки това, силните мъже започнаха да вземат още повече жени за себе си. 이제 문제는 힘없는 남자들은 아내를 얻지 못하게 Сега 되었고 проблемът е, че безсилни мъже вече не могат да намерят съпруга. 성윤리가 무너지게 되었다는 И 거예요. сексуалната етика се разруши. 모든 윤리의 가장 근본은 남자와 여자 По 관계. основата на морала са отношенията между мъжете и 한 жените. 남자와 한 여자의 관계가 바르게 될 때 경건한 후손이 태어납니다. Когато отношенията между мъж и жена стане правилна, се раждат благочестиви потомци. 그러나 이것이 깨어지면 그 다음 윤리는 다 엉망이 Но 되고 когато това се наруши, се срива целия морал. 들으시죠? заедно. Три. Тогава Господ каза, духът ми няма да пребъде вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. 이 나쁜 남자들의 예쁜 여자만 있으면 전부 잡아다가 자기 아내로 삼았다는 А 거예요. тези лоши мъже, щом видяха красива жена, я грабваха и я правеха своя съпруга. 그래서 하나님이 더 이상 너희와 함께하지 И за 못하게 това 떠나신 것이에요. Бог вече не може се да бъде с тях, 왜냐하면 그들이 육체가 됐다는 거예요. защото те стават плъски. 이 육체가 됐다는 것은 짐승처럼 Да 되었다는 си 거예요. станал плъски означава да си станал като животните. 성욕과 탐욕만 가득한 짐승 같은 존재가 Станали 됐다는 са 거예요. като животни, пълни са лъст и страст. 영적인 것에는 전혀 관심이 없고 탐욕에 Не 고깃덩이가 се интересуват от духовното, те са само парче месо, пълно са пожелание. 그래서 하나님은 이런 인간들과 함께할 수 없겠다. Затова Бог не може да търпи такива хора. 그래서 하나님의 대책이 뭐냐 하면 Какво решава Бог? 그들의 날을 120년으로 줄였다는 거야. Прави живота дълъг 120 години. 그래서 노아 홍수 이후부터 수명이 막 줄어들기 След 시작해서 потопа живота се намалява на 120 години. 아브라함 이후부터는 120년. След Авраам и 120 години. 홍수 이전에는 평균 수명이 912세. Преди потопа средната продължителност на живота е била 912 години. 노아 이전까지는 그렇게 살았다는 거예요. До Ной. 그러나 홍수 이후부터는 след 124로 단축돼요. След потопа се намалява и средно живота става 120 години. 지금 세계 3대 장수촌 사람들은 아주 피가 맑아요. Днес хората в трите най-известни дълголетни региони в света имат изключително чиста кръв. 피가 얼마나 맑은지 그들 100세를 산다고 합니다. Толкова е чиста, че хората живеят по 100 години. 그래서
그들은 조금만 잘 관리하면 대부분 120살까지 산다 그러네요. Тези селища на дълголетници, когато хората се грижат добре за себе си, доживяват и до 120 그런데 години. 우리 몸의 혈액이 2분의 1 비율로 탁하게 되면 어떻게 되느냐? Какво се случва, ако кръвоносните ни съдове се замръсят в съотношение 2 към 1? 수명이 절반으로 줄어서 60살도 Животът ни се съкъсява наполовина и не доживяваме повече от 60 години. 그래서 성경은 사람의 생명은 피에 있다고 해서 피에. Затова в Библията се казва, че животът е в кръвта. 만약 우리가 오래 살고자 한다면 피를 맑아야 해. 피가 Ако 맑게. искаме да живеем дълго, трябва кръвта ни да е чиста. 예, 피가 맑으려면 음식을 깨끗하게 먹고 정한 음식을 먹어야 돼. За чиста кръв трябва да се консумира чиста подбрана храна. 레위기에 하나님께서 가르쳐 주신 음식법대로 먹어야 돼요. Трябва да се спазва закона за ядене, посочен в книгата Левит. 근데 만약 우리가 믿는다 하면서 아무거나 막 먹으면은 수명이 반으로 착 줄어. Ако твърдиш, че вярваш, но ядеш каквито да падне, животът ти се скъсява половина. 자주 아프고 해서 하나님 일을 해보지도 못하고 인생이 끝나는 거예요. Често боледуване животът ти как свършва, без дори да си свършил Божията работа. 이것보다 더 큰 불호, 불신앙, 불순종이 어디 있겠습니까? Има ли по-голямо неверие, непокорство и неуважение от това? 하나님의 가장 근본적인 1차 계명은 잘 살아라, 잘 살아라. Най-основата Божия заповед е да живееш добре. 따라하세요, 잘 살아라. Да живееш добре. Повторете, да живееш добре. 우리 부모들이 자식들에게 날 오라는 그거 아니에요. 잘 살아라, 잘 살아라. За родителите желание за децата да живеят добре. 잘 사는 방법을 성경에 다 가르치셨어요. Начинът да живеем добре в Библията има. всичко. 할렐루야. Амин. 그래서 우리 성도들이 잘 살려면 정결한 음식을 골라서 먹으라는 거야. И ние, как да живеем добре, трябва да храним. 그러기. 덤벅거리기 말고. Ако ние искаме да живеете добре, трябва да подбираме чиста храна. 아멘. 아멘. 그래서 정상 수명을 누리며 하나님께 효도하시길 Затова, 바랍니다. ако искаме да живеем дълго, нека почитаме Бога. 아멘. Бъдете здрави и четвъртият благословени. четвъртият Четвърти стих. четвъртият В онези дни имаше великани на земята, а и след това, след като Божиите синове влизаха при човешките дъщери, и те им раждаха синове. Това бяха онези силни и знаменити старовременни мъже. Алелуя! 네피림은 히브리어인데 거의 타라이라는 의미. Нефилим е еврейска дума и значение гиганти или панали. 자, 그 당시 사람들은 우리처럼 예수하지 않고 귀골이 장대한 거인들이에요. По него време хората не са били толкова древни като нас, но са били великани. 지금은 환경 파괴, 유전자 파괴로 인해서 대부분 예수해. Сега, заради разрушаването на околната среда, гените, повечето хора са по-древни. 그리고 쉽게 병들고 지치고 빨리 Лесно 죽어요. се разболяват, уморяват и бързо 그러나 그 당시 사람들 остаряват. 거의 1000년을 살았다. Но едно време хората са живели по 1000 години. 우리와는 비교가 되지 않을 정도로 건강하고 Били са несравнимо по-здрави от нас, високи, изполини. 여성들 얼마나 아름다웠던지 남자들이 모든 여자를 자기 아내 삼겠다고 막 싸웠다는 Жените 거예요. са били толкова красиви, че мъжете са се избивали кой да ги вземе за жена. 근데 지금 솔직히 우리 자신의 모습을 보면 정상이 아니에요. Сега, честно казано, като се гледаме, не сме нормата. 그래서 자꾸 거울을 쳐다보면서 뭔가를 감추려고 하죠. И затова все
поглеждаме огледалото, все нещо прикриваме. 그러나 우리 주님이 오시는 마지막 부활의 날에는 이 모든 것이 다 해소된다. Но в деня, когато дойде Исус, в деня на Възкресението, всичко това ще бъде решено. 아멘. 아멘. 정말 부활에 보면 완전하고 부족함이 없는 아름다움을 회복하게. Възкресеното тяло ще бъде възстановено, съвършено, без недостатък, красиво. 아멘. 기다리십니까? Очаквате, нали? 다? Амин. 다 여러분도 마찬가지. 나도 내 몸에 불만이 많아. 불만이. Просто тялото, може вие също, и аз такъв. Просто има нещо как... 혹시 없는 사람 있으세요? Има. Има ли? Има. 이봐? 야마? Има. Недостатък, да? Има, да. 자, 뺐지요? 뺐지. 그래. И Господ видя, че се умножава чрез злината на човека по земята и че всичките образения на мислите на сърцето му бяха само зло цял ден. И Господ се разкая, че беше създал човека на земята и се обръчи в сърцето си. 자, 이런 사람의 생각이 문제이죠. Проблемът е в мислите на хората. 순간적으로 악한 것이 아니라 Не като моментно зло. 그 마음속에 품은 생각과 그 계획이 항상 악하다는 거예요. А мислите и плановете им са винаги зли. 그래서 하나님이 사람 지으신 것을 한탄하시고 затова 근심하셨다. Бог въздиша и оплаква това, което е сътворил. 그래서 중요한 것은 내 마음속에 어떤 생각이 자라고 있는가. затова най-важният въпрос е каква мисъл расте в сърцето ми. 미움이 자라면 결국 미움의 열매를 맺고 Ако расте омраза, тя неизбежно ще даде плод на омраза. Ако расте благодарност, тя ще роди плод на благодарност. 오늘 우리는 내 마음의 밭을 다시 갈아엎고 Нека днес обърнем отново почвата на сърцето си. 하나님이 기뻐하는 선한 생각을 И 심어야 посеем добрите мисли, които радва Бог. 아멘. 세주했지요. 그래, 주들이 И Господ каза, че ще изтребя от лицето на земята човека, когато създадох от човека добитък, до пълзящи и до небесни птици, понеже се разкаях и че ги направих. 얼마나 제약이 간영했던지 더 이상 눈 뜨고 볼 수 없게 되었다는 거예요. Грехът е станал толкова голям, че Бог не е искал да повзигне очите си да го погледне. 그래서 사람과 가축과 기름과 공중의 새까지 다 썰어버리겠다. Така се изтребя всички хора, добитък, пълзящи животни и дори птици небесни. 그러나 노아는 여호와께 은혜를 А 입었더라. Ной придобива Божието 그렇다고 благословение. 노아는 죄가 하나도 없었다는 말이 아니에요. Това не е означава, че Ной е бил безгрешник. 그도 사람이기 때문에 죄와 허물이 Той е бил 있습니다. човек и е имал грехове и 그러나 беззакония. 그는 그 악한 시대에 늘 경건하게 Но 살고 в своето зло време се е опитал да живее 하나님의 благочестиво. 은혜를 받을 수 И 있습니다. за това получава Божията благодат. 그래서 우리가 이 죄악이 가득한 세상에 살지만 Ние живеем в този покварен свят, 세상 사람들과 다르게 경건하게 살려고 но 노력해야 трябва да 합니다. се стремим да живеем благочестиво за разлика от другите хора. 아멘. 아멘. 그래서 그 한 사람을 통해서 가정이 살고 교회가 Чрез тези един човек семейството оживява и църквата се съживява. 하나님은 여전히 노아 같은 사람을 찾고 계십니다. Бог все още търси човек като Ной. 오늘 그 한 사람이 바로 내가 되기를 Молете 소망합니다. се днес именно вие да бъдете този човек. 아멘. Амин. 또 어떠한 은혜를 Каква 받았습니까? благодат получи Ной? 하나님의 홍수 시판에서 생명을 구원받게 된 것이죠. Той беше спасен от Божието наказание чрез потоп. 세상에 악이 간영할 때 노아는 세상 사람들처럼 악을 행하지 아니하고 Когато злото напълни земята,
noi ne vârsese като другите. 끝까지 믿음과 의를 지키며 하나님과 통행했다는 거예요. Опази вярата и верността си до край. Той ходеше с Бог. 오늘 우리가 사는 이 세상은 점점 더 악해지고 더 어두워지고 있어요. Светът, който живеем днес, става все по-зъл и по-мрачен. 물질주의, 학령주의, 허무주의, 신비주의가 세상을 덮고 있고 Светът е залят от материализъм, хедонизъм, нихилизъм и окултизъм. 온갖 이단과 거짓 종교들이 온 세상을 혼탁하게 만들고 있습니다. Всякакви секти и ереси обръкват света. 그래서 우리는 노아를 본받아서 끝까지 변함없는 믿음을 지켜요. Ние да опазим вярата си до край като Ной. 아멘. 아멘. 그리고 항상 순결함과 정직함과 거룩함을 지켜나가요. Да опазим чистотата, честността и святостта си. 그럼 우리에게도 피할 길, 구원의 길을 열어. Тогава ще даде изходен път и на нас. Път за спасение и благодат. 노아에게 방주가 있듯이 오늘 예수 그리스도가 우리의 방주이십니다. Както Ной имаше ковчег, така и днес Исус е нашия ковчег. 세상이 아멘. 흔들릴수록 방주 안에 머무는 삶을 선택하십시오. Колкото повече света се разклаща, толкова по-важно е да изберем живот вътре в ковчега. 아멘. 말씀과 기도와 예배가 우리의 안전한 Словото и молитвата и поклонението са нашето сигурно 하나님은 убежище. 심판보다 구원을 더 원하시는 분이세요. Бог желае спасението много повече, отколкото желае съда. 역사의 마지막 순간까지 진리의 파수꾼들이 되시기를 Благославям ви 축복합니다. да бъдете стражи на истината до последните миг на историята. 아멘. 결론입니다. Заключение. 사람은 하나님께 복을 받도록 창조. Човек е създаден за да получава Божието благословение. 두 번째로 죄와 타락은 가정 윤리의 붕괴에서 Грехът е покварата започват от разпадането на 세 번째로 семейството. 하나님은 인간의 악함을 보시고 근심하셨다는 거예요. Бог се натъжава, когато вижда човешката поквара. 네 번째로 그러나 하나님은 경건한 사람에게 은혜를 Но Бог дава благодат на онези, които живеят благочестиво. 다섯 번째로 말씀을 배우고 바르게 살아야 마지막 Трябва да учим Божието Слово и да живеем правилно, за да се подготвим за последния съд. 성경의 예언은 한치의 오차도 없이 이루어집니다. В Словото 그봐. библейските пророчества се изпълнява без нито една грешка. 무드셀의 죽음과 홍수의 연대가 정확히 맞아떨어진 것처럼 Както смъртта на Матусал и потопът съпаднаха точно, 마지막 심판과 그리스도의 재림도 반드시 이루어집니다. така и последния съд в Христовото присъствие непременно ще се изпълнят. 아멘. 아멘. 그러므로 우리는 말씀을 배우고 정결하고 경건하게 Затова трябва да живеем чисто, благочестиво и да се държим за истина. 그리하여 마지막 심판의 날에 다 구원 받으시기를 И така в деня на последния съд да бъдете всички спасени. Благославям ви в името на Исус. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 보제 불라가 다닐 때자 루곱다 예 불라가 닿다 고스프지 나 브라비 니